Първо да кажа здравейте на всички. Радвам се да видя, макар малко хора виждам, което може би е и по-добре и по-спокойно за мен. Една приятелка беше ми казала, ако се притесниш нещо, представяй си, че са голи, ама то само 4 човека, тъй че няма да ми е трудно, нали, да си го представям в тази светлина. И така. Мисля да направя една серия от видеа, с което малко по малко да започвам и да запознавам хората и приятелите около мене с едно от новите начинания, които смятам да стартирам. И това е първата крачка. Не знам защо, но ми дойде да разкажа как преодолях едни мои големи страхове и изобщо как се вкарах в тях. Някои от присъстващите знаят доста добре така моята история и как започна. Ама нищо, ще трябва да разкажа и на другите. Първо, нали, как се докарах до страхове и после как ги оправих. Всичко започна в далечната 2002 година с започването на работата. Тя е виновна за всичко. Като започнах работа, спрях спорта. Държа да отбележа, че в началото моята кариера стартира доста ударно. Нямахме почивен ден, нито в събота, нито в неделя. Също, тоест, радвахме се, че неделите почивахме. И така, ама що да обръщам внимание на това нещо? За мен беше важно да стартирам, нали, с задачките, с работата. Беше важно да изградя кариера и, пак казвам, никакво внимание на това, че се лиших от спорта. И целият ми живот се превърна в една работа. После какво? Пак работа, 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 работа и вечерите разпускане с приятели и с алкохол. После се появи вече жената, децата, но начина на живот си оставаше един и същи. а, Едни и същи битовизми, нали, живот вкъщи, гледане на деца, работа. Работата беше извънредно много, държа да отбележа. Даже в един период, когато се появи жената, се появи една друга възможност за работа и всъщност работех на две работи, което би било едно прекрасно оправдание, разбира се, за това да не си обръщам внимание на себе си. И да, мога да кажа, работа на едното място от 9 до 5, вечерта пак вкъщи, пак работа, пак казвам, в свободното време обръщах внимание на децата и до някъде и на жената. Общо взето така влязах в един коловоз и който, между другото, има много хора влязли по моите наблюдения, даже и по-голямата част от приятелите ми. Единствените, пак казвам, разпускания, петък или събота, по масите обикновено с най-вече, пак казвам, употребата на алкохол и приказки, разбира се, и ядене. И мога да споделя, че и видимо така, между другото, имаше огромна промяна у мен и от едни 70 кг за около 8 години достигнах заветните 116 кг. И никак, ама никак не ми правеше впечатление. Единствено, когато ходих да си избирам дрехи, почвах все повече и повече да се дразня, но нищо де.
работата на първо място, даже разговори с много хора и някакви опити там бегли да свалям килограмите. Ама те хората викат, ти имаш трудна работа, трябва да отстояваш позицията си, за какво ти е да отслабваш, или такива неща. И първия сигнал беше така вече 2014 година, след един абсолютно еднообразен живот, пак казвам, с много малко забавления, наблягам много, без никакъв спорт, наблягам на тези двете неща, които са според мен жизненно важни в живота. И 2014 година беше първия сигнал така, че нещо не е както трябва. Получих един голям световъртеж. Ходих тогава по лекари, по изследвания, правих си доплер, скенер и резултатите бяха добри, обаче единственото, което трябваше да си взема някаква пулка, че трябваше да си дам малка почивка. Дадах си 2 седмици и всичко си продължи по-старому. Пих някакви хапчета, между другото, там за световъртежа най-вече, но, пак казвам, всичко по-старому. Работата в двойни размери, пиенето също. И така, за да стигнем вече до 2018 година, килограмите, между другото, някакси успях да ги задържа и ако не е друго, поне не спрях да качвам. И наистина там до 120 кг някъде съм стигал максимум, но не повече. И така, 2018 година ми дойде обаче втория вече по-сериозен така шамар, да го нарека. Тогава работата беше просто вече ескалирала и беше станала много и бях почнал да не мога да спя. Отделно от това и бях Това е буквално къде пред нервна криза. на А, пълен ли? Общо взето, тогава се обърнах към една моя приятелка, Ще усилиш ли? Или сега? с която с восъко леене, с леене и олово леене, както и споделяне така на някои псалми от Библията и молитви, си помагах вечер да спя и да си попремахвам стреса. И да, мога да кажа, че тя се умяваше да ми премахне стреса, но се налагаше ежеседмична работа с нея, т.е. аз всяка седмица в продължение на може би 3-4 месеца ходих постоянно при нея Еми сега точно. и беше начинът тогава за справяне с ситуацията. Нищо друго не промених, все пак намерих някакво оръжие, с което да действам и, пак казвам, да замазвам ситуацията, иначе другите неща по-старому, работата продължаваше да е повече, дори на семейството си почти нямах време да обърна внимание, за да се стигне вече до заветната 2022 година, където в личния ми живот изключително много трансформации, между другото, бяха настъпили. Даже бях почнал малко, малко да се осъзнавам. И 2022 трябваше да отидам на гости при едни приятели в Белгия. И отидах там на гости, но градчето, където бях отседнал, нали, то пък беше изключително много близо до Амстердам, където имах голяма мечта да посетя. И да, още на третия ден аз вече съм там. Поразговарях, тъй като съм много любопитен, с доста там приятели
които са ходили, посещавали. И няколко човека даже препоръчаха: о, отивай там, влез в кофи шопа, вземи си цигарка, ние сме си вземали. И, хубаво. Смяхме се половин час и той беше. Други пък казват: о, вземи си нещо там, а, няма да съжаляваш, се чувстваш великолепно. И така се случи, че още повече разпалиха любопитството ми към тия кофи шопове и съответно нещата, които продават там. Но тъй като аз никога не съм пушил, реших да си взема едно мъфинче с канабис, което всъщност се оказа и нещо, заради което най-много така успях да трансформирам живота ми и така поех една нова посока. Взех си аз мъфинчето и в първите 30 минути, че може би и час, нищо, ама абсолютно нищо. Макар тогава да не бях сам и тогавашната ми приятелка, тя също си взе мъфинче и тя не беше пушила никога. И двамата си взехме такива кексчета. Краката й умаляха и поехме, заради това, че умаляха краката и съдоспа, към нашия хотел, който бяхме си взели. Да, да, ама на мен още от хотела обаче, след час, час и половина вече, след като съм го взел при кексче, започна да ми става лошо. Едва преминах коридорите, влязах в стаята и отворих прозореца. Почнах и да се задушавам. Тогава беше и първата ми, как да кажа, пък и последна да е, ама паник атака. Но пък с нея ме хванаха след нея, след това изключително много тревожности. Беше зимата, когато бяхме в Амстердам и се стъмни супер рано. 4 часа вече беше тъмно. А, Сърцето ми се разхлопа до неузнаваемост и аз супер притеснен, зимата на отворен прозорец, а, стоя и не знам какво да правя. Държа да кажа, че все пак за това време бях почнал доста да се осъзнавам и имах доста инструменти, с които да пробвам и с които да експериментирам и да реша проблема. Първото беше дишането. Пробвах там дишане Бутейко, дишане Вим Хоф, после спокойно дишане. Няма и няма. Нищо не помагаше. И стоях в невидение. Буквално в невидение, ни напред, ни назад. Дори по едно време, пак казвам, момичето, с което бях, даже вика: дай да слезе малко навън. Да, ама аз не мога да мръдна. Той хотела с едни супер дълги коридори и в главата ми мисълта само: няма мърдане тук, в този хотел, само на носилка, заспал мога да изляза. По никакъв друг начин няма. Просто даже бях си представил, не знам защо, той хотел 6 етажа, ама че съм на 13 етаж. И така. За голям късмет, в стаята ни, лампата в стаята, в която спяхме, не светеше, което още повече ме караше пък да се притеснявам и да получавам страхове, стресове и какво ли още не. Звъннах така на нашата приятелка тогава да питам: абе, кога ще отшуми действието на той кетчета? То минаха вече 2-3 часа. Вика, то при нас, вика, 30 минути беше и отшумя. И вика: не ти ли е весело? Викам: не, не, никак не ми е весело, по-скоро ми идва да се метна през прозореца буквално. И така, доста сериозно изпитание. Цяла вечер не успях да мигна.
Еле дойде сутринта и тогава малко от малко, макар че тя сутринта дойде в 9 часа, де там доста късно се съмва, за разлика от България. 9 часа се светна и малко и на мене ми просветна. С неимоверни усилия минах дългите коридори на хотела и излязохме навън. Дишах дълбоко и мога да кажа, че малко се поуправих. Да, ама тото и докато до късния следобед, където трябваше да си хванем автобуса обратно за градчето в Белгия, където бяхме отседнали. Автобусът двуетажен, ние трябваше да сме на втория етаж. Отделно от това, нали, зимата никой не отваря прозорци. Айде пак същата ситуация, пак участено дишане, сърцебиене, силно, но слава Богу, пък беше посветло и някак си се добрахме все пак до къщата и до приятелите, където бяхме отседнали. Какво се случи обаче после? Продължават тия тревожности и даже имам чувство, че имам сега страх пък как ще се прибирам до България, тъй като той беше следващото, което трябваше да направим. Да, няма как ще е в този самолет, то там затворено, няма прозорци, не се отварят. И пак е, едни трудности, едни истории. Та така, де, успях да предизвикам и на нашия домакин една болест. Всъщност, дигна там 40 градуса температура и притеснението от това как ще пътуваме с самолета се превърна в това как ще стигнем до летището, което пък е на 2 часа път. Трябваше да пътуваме между другото в 4:30 сутринта. И пак сърцебиене, тревожности и много други работи, разбира се. И така. Взех си там малко и валериан, който къде помогна, къде не, не мога да кажа, ама може би за времето си малко е помогнал. Успяхме да се преберем благополучно до Варна и имам чувство, че всичко така за момент отшумя. Да, ама след 2 седмици имаме резервация в близка нам държава с една група там за бизнес, в която участвам. Имахме планирано един бизнес семинар. Звънкам аз на един от приятелите, които ще ходим там и викам, нашата стая има ли прозорец? И той каза, о, да, да, има. 5-звезден хотел, ти как си представяш да няма отваряеми прозорци? Ми, хубаво. Като през това време, между другото, през тия имаше точно 2 седмици, между другото, от едното, откакто се случи това събитие до следващото, не предприех нищо друго, като си мислех, че съм се оправил. Да, ама не. Още следващите дни, не, всъщност в дните преди да пътуваме в близката държава, аз започнах отново да ставам супер неспокоен. Но пък, слава Богу, пътуването, което ни предстоеше, беше с автобус и групата, с която трябваше да пътуваме, беше доста добре, с висока вибрация, половината ги познавам, отиваме на семинар, пък и на купон. Нищо страшно. Да, няма познайте какво се случи, като и безпроблемно пътуване в Истанбул. Да, няма познайте какво се случи там. Нашата стая, прозорецът не се отваря. На всичко отгоре гледаме и към гробището. Въпреки, че 5-звезден хотел, някакси, може би хората са търсили някое по-спокойно местенце и така. Вечерта отново сърцебиене, отново тревожност и отново не може да заспя. Изкарах и там 4 дена, върнах се в благополучно, като изключим, че проблема с спането, все пак други проблеми нямаше. И така.
Върнах се във Варна и вече започнах да търся начини и методи за справяне с този мой проблем. Сетих се отново за приятелката, която беше ми помогнала през малко преди това с ловолеенето и восъколеенето, както и с псалмите и молитвите. Да, няма този път усетих, че това нещо не ми помага. Дишането също не действаше и усещах вече, че трябва да предприема някакви други стъпки, да направя нещо много по-различно от това, което съм правил до момента. Същевременно, някакси тогава така бяха се получили нещата, пък че след още един месец имах отново запланувана почивка в държава от третия свят, в която и на всичко отгоре в първата вечер трябваше да спим на палатка в пустинята. И аз убеден и уверен, че все пак ще ходя и някак си ще се справя с тая ми трудност. Да, няма той деня идваше, а пък на мен сърцето буквално вкъщи този път направо ми хлопаше и усещах как една голяма, голяма невъзможност отново няма как да се справя с ситуацията. И даже мога да заявя, че аз отказах да пътувам този път и да си остана тук да преборя някакси страха си. И тогава, вечерта, точно преди пътуването, имахме пък онлайн среща в една друга група, където членувахме и там хората от групата, даже има и тук измежду тях няколко момичета, на които съм много благодарен за съветите, които ми дадаха тогава. Отивай, как ще ти избори билета? И аз 9:30 вечерта все пак реших да пътувам и да приема предизвикателството да се сборя с тая тревожност, която ми се появи. Въпреки всичко, не успях да мигна цяла вечер. Или ако съм спал, буквално е било 2 часа, не повече, но готов за сражение. Тогава мога смея да твърдя, че все пак си помогнах с едни хапченца, които бяха на хомеопатична основа. Седатив. Мога да ги препоръчам на всеки, който има някакви тревожности и паник атаки. И слава Богу, отидах на тази екскурзия, изкарах си вълшебно, спах в пустинята и никакви страхове. Върнах се в България и вече, мислейки се, че съм се справил с проблема. Но не съм променил почти нищо или нещо, което почнах да променям, е, че започнах да вървя на разходки в гората. Държа да отбележа, че аз живея много близко до гора, но никога не бях се възползвал от това богатство, което имам до себе си. И вече през април месец ми предстоеше с бизнес групата семинар в Пловдив. Мислейки обаче, че съм оздравял напълно от тревожността. Да, ама пак така, като наближи датата да пътуваме, пак сърцебиене, пак участено дишане и пак страх. Тогава започнах вече ударно да спортувам. Взех да катеря много упорито в нашата гора и едни баири, които ги имаме. То всъщност живее в доста стръмен терен и гората е доста стръмна. И започнах малко малко да спортувам. Държа да отбележа, при малко пропуснах, че направих си и констелация, и то още след прибирането ми от Белгия, с която установих откъде идва този страх, мислейки, че също съм го преборил, но уви констелацията
Да, тя ми помогна да осъзная откъде е дошъл този страх, но не ми помогна в никакъв случай да го преодолея. И това пък пътуване по бизнес в Пловдив, на така случайно в колата пътувахме и с един приятел, който тогава ме посъветва да започна и да купонясвам. Установих, че от много дълго време м, аз по никакъв начин не съм се забавлявал, не съм избухвал. И да, след Пловдив започнах усилено с тренировки, 5-6 км минимум сутрин в гората, дори вкарах и ходене бос. Успях да се заземя, започнах доста така да работя и с медитации, започнах и да се забавлявам. Започнах да се забавлявам, почнах да ходя по парките, по купони и той нещо беше вече преломното нещо. Благодарение на всичките тия съвети, които получих и всичките тия прости неща, аз успях да трансформирам до голяма степен себе си. Последният ми сблъсък с тая силна тревожност преди пътуване беше в началото на лятото, но тя беше вече много слаба, където там ми се налагаше да спя с един непознат в една стая, в хотел на първа линия на морето и нашата стая гледаше към морето. И тъй като имаше много силни вълни и много шумеше, съотборника ми поставя, така да кажа, реши да спим на затворена врата, пак се появи хлопане, пак тревожност, ама този път просто бих един шамар на тревожността, ама наистина си бих един шамар и я отпратих и беше последното нещо, което по този начин отпратих тия паник атаки и тревожности. Каква е цялата тая работа, защо ви казвам всичко това? Искам да насоча хората към по-правилно живеене. Общо взето, голяма част от нас влизаме в един коловоз и неусетно влизаме в него и продължаваме. И слава Богу, при мен трябваше да се появи и мъфинче с канабис, което тотално промени живота ми. Благодарение на този спорт, който започнах с тия разходки нали, в гората, то беше това придружено, разбира се, и с спиране на сладкото. А, така успях да сваля и едни 18 кг за около 2 месеца, 2 месеца и половина. Отделно започнах да се забавлявам. Вметнах йога, между другото, която ми помогна доста за баланс така на нервите. Започнах и да попонясвам и някак си това ми промени тотално целия живот. Имам още много други работи, които да разкажа, за тях в други видеа. И така, с едни прости, според мен, елементарни неща, от порядъка, пак казвам, на разходки и забавления и драстично намаляване на алкохола, между другото, който многократно си мислех, че помага. Ами не помага, по-скоро той много вреди. Успях да си помогна и да се отърва от тия си тревожности. Барабар с всичко това няма как. Се появи един много по-хубав живот, по-весел, по-осъзнат, по-красив и по-забавляващ. Както разбрахме, нищо в живота не става и с вълшебна пръчка, както очаквах аз. Тоест, правейки едно... Първо аз да кажа, че много дълги години се занемарявах с живота си, който водех и съответно няма как с едно действие и да излезем.
Тоест, колкото време влизах, не разбира се толкова да излизам, но ми трябваше доста време. Нещо, точно около 5 месеца и половина, 6 месеца беше цялостната борба. Няма осъзнатост, няма нищо, просто спорт, забавления. И това. Някой би ли искал нещо да сподели или нещо да пита? Аз, между другото, доста неща май пропуснах, ама нещо. Може би малко се притеснявам и ще се взема полука за следващите видеа, когато правя и когато се събираме. Някой от вас сблъсква ли се с тревожност, паника, атаки или нещо подобно? Ми пожелавам ви го и да не се сблъсквате, де. Но при мен Лине, беше такова. Лине, може би аз съм споделяла някъде и си чувал, че аз също съм се сблъскала с тези неща. Чак само да се махна тук, че съм пред едни хора, да не ме слушат. А, и много добре знам през какво си минал и как си се чувствал, защото на мен ми се е случвало да се качвам в автобуса за градския транспорт, за да пристигна в офиса на работа и да трябва 3 пъти да сляза, защото е това сърцебиене и задушаване. М, Но всъщност исках да те питам, бил ли си по това време духовно ориентиран? Имал ли си духовни търсения или по-скоро това състояние е предизвикало М, търсенията ти? Не. Духовните търсения бяха започнали 2 години преди да се сблъскам с паник атаките. Тоест вече бях почнал да Понапреднал. се осъзнавам и знаех доста така, пак казвам, трикове, възможности и много методи, но те не ми помогнаха поне към онова време. Да, аз чух, че си ползвал разни методи, но защото си ги знаел или защото си ги практикувал редовно? Това ми беше Да, да. мисълта. За тръгване и за осъзнаването, нали, ще разкажа в друго видео, там е по-различна историята. Там Добре. от друго място ядах шамари, по друг начин, разбира се, но там беше даже съвсем различна ситуацията, доста по-сложна. Там всъщност бях почти си загубил и живота. Да, Така. големите Но пак шамари и казвам, малките шамари. аз бях осъзнат, когато ми дойде тая паника атака, ама вероятно не съм бил достатъчно осъзнат, защото първо не съм си променил достатъчно привичките и нравите. М, Аз считам, че ние трябва много да се грижим за телата, в които сме. И така. Аз много дълги години не можех да мръдна от тия килограми, които бях. И благодарение на това, което ми се случи, което мислех за лошо, в крайна сметка, както се казва и в една поговорка, всяко зло за добро, при мен въпреки че изглеждаше първоначално много лошо и невъзможно за справяне с ситуацията, не, напротив, аз благотворя и съм много благодарен на този момент в моя живот, който наистина и към днешна дата продължавам така с разходките, с забавленията до голяма степен. Включих вече и здравословни храненията. Държа да отбележа, че пропуснах, че когато получих и паник атаката, също чувах и лекари какво казват и някои от тях казваха, че тревожността и паник атаката, изобщо стреса, 80% се дължи на неправилно хранене, което аз тогава имах, между другото, ядях всичко на поразия, преди това и пиех, нали? Всякакви истории. А, Започнах малко да се прочиствам с кислородна вода, изключих от менюто си някои неща, но вече
по средата на тая тревожност и паника атака, когато спрях и захарта, изключително много ми дойдоха след това малко позитивите, нали, и справяне с ситуацията. Добре, имам още един въпрос, ако не е нахално. Да. Смяташ ли, че ако в началото не си работил толкова зверски, е можело да достигнеш това кариерно развитие, което имаш в момента? Смяташ ли, че може по друг начин, по спокоен начин да се достигне някакво задоволително ниво? М, Ами, при всеки човек идват по различен начин. Даже мога да споделя, че а, не е задължително да влага човек всичко. При някои хора това е даденост, при някои хора даже бих казал, че е дарба. При мен определено не беше нито едно от двете и наистина в продължение на 7-8 години зверска работа, пак казвам, тя даже беше свързана и с бърнаути и други такива ситуации, нали, стресови, които получих, но пък да, нямаше да се справя, поне аз. Нямаше да достигна тия върхове, на които съм и в момента. Нали, да мога да си позволявам всичките тия екстри. Ама, то това а, може би е оговорено по-рано и просто е така част от живота. А пък аз лично считам, че и тия неща, които са ми се случили в живота, включително и тия тревожности и паника атаки, те не са случайно и даже мое, моето мислене е, че за да решиш един проблем, най-лесно би се справил, ако се сблъсквал с него. Така че за бъдещата ми работа, мисля, че това е много, много, много полезно. И мисля, че ако не бях се сблъсквал с подобен проблем, аз нямаше да имам решение всъщност за него. Докато сега имам. И така, моите наблюдения са, че тепърва много хора ще се сблъскват с такива трудности. То и сега доста, между другото, даже от доста колеги. Така, като седем на приказка, като се поотпуснат малко и си казват, и изненадващо, доста голяма част от моите, даже и приятели и колеги, имат подобни трудности. Някои просто не си го признават и така. И инструментът е изключително прост, нали, и елементарен. А, Малка доза осъзнатост с спорт и забавления. Намаляване на алкохола, защото много хора си мислят, че алкохола им помага. Не, той просто заравя надолу а, проблемите, които по някое време изкачат обаче на повърхността и човек трябва да се справи с тях. Добре, благодаря. Моля, Здравей, Калинели. здравей. Значи, моя въпрос е, ясно е, че е комплексно всичко, което си извървял, нали, до тук, но има ли все пак момент, в който ти каза, да, това е, което ме преобърна? Ам, Има ли такъв осъзнат момент? Не, Ето кажеш, това е. по-скоро съвкупността от всичките тия неща. М, Не бих казал, че има точно един момент, който да такова, по-скоро наистина съвкупността, пък и вярата. То много е важно. Аз може би, не може би, със сигурност пропуснах да споделя, че и вярата, че ще реша въпроса, м, също може би ми помогна. Аз винаги се представях, че вече съм се оздравял и не само, ами вярвах, но винаги идваше следващото пътуване или нещо там, което трябваше и отново се появяваха тези страхове и аз даже си викам, уф, пак ли?
Уф, пак ли? Да, ама, пак казвам, на морето, в тъмната стая с непознатия човек. Тогава беше наистина последното и след това без никакви проблеми, даже и в момента съм приятел с тъмнината, с затворените пространства и нямам никакъв страх от това. Но аз поне не намирам някакъв точен момент, в който да съм направил това. С малки крачки. Според мен, пак казвам, аз да вляза в тая яма, аз не съм влязал от един път, ами съм влязал в продължение, може би, на 15 години с малки стъпки. И моето мнение по темата е, че трябва после и с колкото и големи крачки да правим, не става така с един скок да излезем. По-скоро с тия много начини, които изказах. Благодаря. Да, пропуснал съм доста неща, които бях си записал, но нищо от следващия път ще си ги записвам на по-явни места и ще Ми гледам. нахвърляй ги, де. Ами, не, те вече е късно наистина за тях. А, Ами добре, много ви благодаря за вниманието. Надявам се да ви е било поне в малка степен полезно и ако някой успее да промени малка част от живота си, би било прекрасно. Благодаря ви И аз и благодаря за споделянето. И аз благодаря, И Калинели. аз благодаря, Калина. моля, И аз моля, благодаря. Много беше сърдечно и така. Аз го почувствах Искрено. много искрено, точно искрено, да. Благодаря и аз, Калинели. А благодаря, Калински. моля. Благодаря от мен. Аз за сега връщам се от йога. Бях Браво. по пътя. Да. Много благодаря и аз за споделеното. И да, като завършил нутритиолог и вече практикуваш, да потвърдя, да, сладкото и алкохола много спомагат за паникатаките. Захранват всички тъмни същества в организма на човека, които минават мозъчната бариера. Така че здравословното хранене наистина е много важно. Особено при такава болест. И искам да кажа, че много се гордея, че те познавам. Да, моля. Ами, аз пък мисля, че ти си една от виновниците там в групата. Точно ти, Ади и другите там ми дадохте кораж да отида, нали, в тая третата държава там, държавата от третия свят, която вече все пак отидах да се бия с проблемите си. Там беше първия скок и все пак си повярвах, че мога да продължа натам. Една голяма браво от мен. Наистина. Сърдечно. Моля. Аз имам един въпрос, до сега не можех да говоря. Добре, преди да ти забият този шамар в Холандия, нямаше ли първо подбутване, второ подбутване, трето подбутване? Обикновено има преди да забият шамара. И ако Имаше, ама аз тогава ги лекувах нещата, пак казвам, по друг начин, с медитации, с уловолене най-вече, също и с псалми и молитви, които си казвах вечер преди да заспя. Ама той наистина ще го оставя после за една друга тема, която е доста по-подробна. А сега различаваш ли подбутванията преди да дойде шамара? Ами да. Следвам изключително много знаците на съдбата и на Вселената и на живота. И да. Аз първо вече нямам такива трудности, нали, защото си живея доста по-правилно в кавички, нали, да кажа. Разбира се, винаги има още какво да се желае, но да, определено мога да кажа, че и най-малките така симптоми си ги хващам и си задавам доста въпроси и
имам и инструменти, с които бързо да ги потушавам тия малки пожарчета, така да ги смея да ги нарека. Благодаря. Калински, как се отрази това цялото нещо на работата и на работния процес и нещата в офиса? Ами, аз а, когато там още 2018 година получих много стресовите ситуации, пак казвам, тогава благодарение на една моя приятелка, която ми лееше точно восък и олово, доста тя ми даваше, този инструмент ми даваше доста така увереност и не ми се отрази, даже се надъхах. Тоест имаше един период, в който аз не можех да се справям с задачите, дори и наши общи задачи, между другото. Мога да кажа, че също имах тогава големи трудности, нали? Но точно след работата ми с тая моя приятелка, тогава пък мога да кажа, че даже се мотивирах повече и в работата имах повече увереност и сила и успявах да ги преборя по мой си начин нещата и така, не ми е повлияло до голяма степен на работата. После пък, когато дойде тая тревожност, тогава нямах възможност много да обръщам внимание и имах шанса обаче пък да делегирам на моите колеги в офиса голяма част от задачите. И аз малко по-така дистанциран, с по-малко съвети и по-малко насоки, успях да ги преодолея обаче и тия неща. Иначе да споделя, че и моята работа беше и моето спасение, също пък така, до голяма степен, защото тя ми помагаше да не мисля за проблемите, за трудностите. Просто тя беше като една котва така, която спусках и успявах много така да се отдалеча от наистина от житейските ми проблеми и трудности. И аз имам един въпрос. Ние накрая всичките се почнахме да се зареждаме, ако е Да, удобно. кажи. А, паника, атаките и тревожностите са форми на страх по принцип, но не по принцип, изобщо са форми на страх. Ти успя ли да достигнеш до причината за тези страхове при теб? Дали са били в смисъл, като не можеш да си контролираш тялото, е форма на страх от смъртта или е страх от живота? В Ами, мисля, смисъл, че не справяне с живота. а, не, аз с живота, може би добре се справях, по-скоро имах огромен страх от смъртта. Винаги съм имал страх и от тъмното. Това, което мога да споделя, че по време на констелацията, например, м, даже разбрах откъде ми идват поне част от тия страхове. М, И ще ги споделя, де. А, Аз съм второ дете в семейството, като обаче моят по-голям брат е починал по време на раждането и когато майка ми ме е раждала, нали, аз съм, пак казвам, второто дете, но когато майка ми ме е раждала, е имала огромен страх да не се повтори ситуацията с първото й раждане, където детето се ражда мъртвородено, нали? И оттам първо излезе един страх и така. Иначе, то в друго видео ще разкажа, но аз винаги съм бил супер притеснителен и където и да ходя, където и каквото и да правя, винаги имам страх от това, какво съм си взел, какво ще забравя, какво ще се случи, какво няма да се случи. И някак си благодарение на много работи успях и това да преодолея. Да, паник атаките съм сигурен, че не са се появили само от грешния начин на живот. По-скоро те наистина, тия страхове съм си ги имал заровени някъде навътре в себе си. И, но пък те ми помогнаха да отключа и да осъзная много други неща. И сега се чувствам много по-добре.
Благодаря ти за споделянето. Ами, ако няма други въпроси, да разпускаме седянката. Пак благодаря ви изключително много, че сте с мен. Благодаря за споделеността и лека вечер желая. Удобно. Лека вечер и аз Спокойна благодаря. вечер.